Вчера се състоя заключителния изпит на двата курса за басейн, които вървяха паралелно. Нашите кандидати се представиха много добре. Групата от около 40 души почти всички приключиха и вече ще могат да си търсят работа съвсем спокойно. А днеска имаме заключителен изпит, който в момента тече на кандидатите, които искат да работят по морето, по плажовете, открити водни площи. Групата е далеч по-малка, само 15 души, но така, гледайки ентусиазма, добрата физическа култура и този хъс, който имат, съм обнадежден, че ще работят добре и ще охраняват професионално нашите плажове. Защо винаги са приоритет басейните пред моретата? Те не са наш приоритет, просто изпитните изисквания са много по-тежки за море и това зависи най-вече от плувната култура на кандидатите. Не всеки може да се пребори с тези нормативи. За море имаме 100 метра свободен стил в рамките на 1,40, извличане на пострадал в рамките на минута и 10 секунди, докато за басейн има само 50 метра свободен стил за 50 секунди, извличане за минута и 20. И много други, разбира се, но това са основните нормативи. Като човек, който се занимава с плуване, просто това му говори, че има разлика. Костадин Георгиев, ти си на 21 години. Какво те накара да кандидатстваш тук за спасител? Самото удоволствие от работа, се чувствам полезен на малцинството, на хората. Това е. Кажи ни ти къде предпочиташ да работиш, тук в България или ако имаш възможност ще избягаш в чужбина да работиш там? Определено в чужбина. Защо в чужбина? Условията са едно, че са по-тежки, заплащането е по-ниско, доста по-ниско. От всякакъв критика, общото заплащане. В момента се подготвяш за чужбина. Ако имам възможност, бих. Твоят приятел каза, че ще отиде в чужбина. Ти обаче, какви са твоите амбиции? За тази година аз мисля да работя тук на Бургаския плаж, а за по-нататък вече може и за чужбина. Зависи как се развият нещата. А по принцип, ти искаш ли да останеш тук в България, ако имаш хубава заплата, или предпочиташ чужбина заради условията, заради начина на живот? По принцип предпочитам в чужбина, защото там е много по-добре, по-добре отколкото тук в България. Нали? И заплащането там е 2-3 пъти по-високо, отколкото е тук. А тук заплащането не е достатъчно за тази професия.